двама загинали и шестима ранени след жестоката катастрофа с военен камион край Резово. Военната прокуратура работи върху три версии по случая. Спорът да изпраща ли България военна помощ и оръжия в Украина разедини и днес партиите в парламента на фона на протест пред Народното събрание. На този фон НАТО предупреждава за нова офанзива в Донбас. Съединените щати увеличават военната помощ за Украина, а Европейската комисия готви нови санкции и забрана за внос на руски петрол и въглища. Мъж се вряза с кола в портала на руското посолство в Букурещ и загина на място. Полицията изяснява дали ударът е умишлен. Вие сте с обедните новини на БНТ в сряда. Добър ден! Започваме с инцидента с катастрофиралия военен камион, превозващ 35-ма мигранти край Резово. Двама от тях загинаха, шестима от пострадалите са в болница, без опасност за живота. Давид Сукнаров и Румяна Стефанова ще обобщят всички подробности по случая. Първо към Давид. Добър ден! Здравейте, намирам се в местността Качул. Това е на пътя между Граматиково и Малко Търново. Самото място на инцидента е на около малко повече от 2 км от тук, където се намираме, но както и сами може да видите, пътят е блокиран от полиция, от жандармерията и гранична полиция, тъй като все още на място се извършват следствени действия и никой не е пропускан да мине от тук. А иначе, по наша информация, военният камион се е движил много близо до река Велека и в труднопроходим участък, и при самата катастрофа машината се е преобърнала много близо до водата. Местните хора тук споделиха, че участъкът е изключително опасен. Към момента информацията, с която разполагаме, че общо 8 от афганистанците остават в болница. Един е в лечебното заведение в квартал Ветрен. Трима има настанени в болницата в Меден рудник, сред тях един в реанимация. Останалите са в държавната болница в Бургас, където са настанени пострадалите двама военни. Какво е тяхното състояние? Нека да чуем сега. От 15-те афганистански граждани, един е приет в второ хирургично отделение с контузия на гръден кош. Трима от тях са хоспитализирани в неврохирургия с травми на гръбначния стълб. И двамата български граждани, военните, са хоспитализирани в неврохирургия с мозъчно сътресение и травма на гръдния кош. Кога ще бъдат изписани, знаете? В едните няколко дни предстои дехоспитализация. Опасност за живота, за щастие, няма. Предстоят допълнителни изследвания, които ще проведем и днес. Останалите пострадали афганистанци са освободени от болницата и вече се намират в поделение на гранична полиция. Давид Сукнаров с подробностите от Резово, а военната прокуратура в Сливен разследва тежката катастрофа край границата ни и работи по три версии. Продължава повторния оглед на мястото на катастрофата. Провеждат се и разпити на свидетели, а бежанците, които нямат наранявания, са в гранична полиция Малко Търново. Румяна Стефанова сега ще ни даде още подробности. Здравей, Руми! Здравейте от Сливен. Военно-окръжна прокуратура Сливен работи по случая. Както и ти каза, тези, които не са пострадали от инцидента, са вече в гранична полиция Малко Търново. От рано сутринта, след като е намерен и необходимия преводач, са започнали разпитите, за да се установи има ли връзка между бежанците, родствена връзка, тъй като нито един от тях не е представил лични документи. Освен това, днес се извършва аутопсия на двамата загинали бежанци след катастрофата. Предстои да бъдат назначени и необходимите експертизи, за да се тръгне в посоката за изясняване на случая. Подробностите сега от административния ръководител на военно-окръжна прокуратура Сливен, полковник Христо Тинев. Делото представлява фактическа и правна сложност и предстои извършването на множество следствени действия, разпити на свидетели, назначаване на съдебно-медицинска експертиза, назначаване на автоджиска експертиза. Днес се прави в момента организация за извеждането на автомобила, тъй като местността е много тежка, пресечена, близо до реката. Ще бъде извършен оглед, разбира се, на автомобила.
версиите, по които работим, са стандартните версии. На първо място виновно поведение от страна на водача, на второ място евентуална техническа неизправност на автомобила. И една хипотетична версия, дали поведението на мигрантите е било някакво агресивно, неправомерно, което да е в причинна връзка с инцидента. За сега няма такива данни. От военно-окръжна прокуратура Сливен не се наймат да дадат и краен срок за информация какво точно се е случило при инцидента. По принцип 2 месеца е срока с възможност за удължаване с още 2. Румяна Стефанова, благодарим за информацията. Напълно готова е финалната версия на плана за възстановяване и устойчивост, каза премиерът Кирил Петков в началото на днешното правителствено заседание. По думите му, един от важните акценти в плана е, че гарантира енергийната сигурност на страната. Петков коментира и ситуацията с българските моряци на кораба в Мариупол. Подробностите от Министерския съвет сега ще разберем от Ирина Цонева. Добър ден! Добър ден. Премиерът каза, че както българското правителство, така и службите са в постоянна връзка с кораба, следят ситуацията и подават информация. Той самия бил разговарял с капитана на кораба преди минути и по последни данни българските моряци вътре имат храна и вода за още около 10 дни. Вижте още. Проблемът е, че има 260 метра от кораба до оградата. В тези 260 метра има и скривалище, където още има реални бойни действия. И тази сутрин е имало стрелби. Което означава, че тези 260 метра не са безопасни да бъдат преминати от никой. Но в момента, щом тези 260 метра, този коридор стане зелен, дори временно, и сме сигурни, че нашите моряци могат да бъдат изведени безопасно, веднага имаме пълна организация да бъдат изведени оттам. Премиерът поздрави и всички работили по плана за възстановяване и устойчивост и каза, че един от най-важните акценти в него е гарантирането на енергийната ни сигурност, при това при запазване на пълния капацитет на Маришкия басейн, но влизане в нормите на зелените капацитети. Вижте още. Използвахме иновативни решения, включително батерии и ВЕИ-та, геотермари, използвайки природното богатство на България, което всеки българин знае, на този път и за създаване на електричество, и ВЕИ за жилищата. Над 10 000 такива проекта са включени. Едновременно с това искам да поздравя специално и подхода за справедлива България. Върховенството на закона е сложено на огромен пиедестал и е голям приоритет. Най-накрая имаме механизъм, който засилва контрола върху главния прокурор. И това се става с съдия, който временно ще вземе ролята на разследващ прокурор и след това ще бъде върнат като съдия, така че да няма конфликт на интереси. Знаете, утре у нас идва председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Очаква се тя да донесе одобрението на Еврокомисията за проекта, а той трябва да бъде гласуван до 4 седмици от Съвета на Европейския съюз. Благодарим, Ирина Цонева, с новините от Министерския съвет. А в първия пленарен ден от месеца опозицията предложи дневния ред на парламента. Депутатите ще обсъдят предложението на ГЕРБ да се създаде временна анкетна комисия, която да установи обстоятелствата около подписания от правителството меморандум с Gemcorp и още една компания за нови зелени проекти в България. Отделно в декларация Демократична България осъди зверствата на руската армия в град Буча. Те настояха страната ни да се включи по-енергично в отпора на режима на руския президент Путин. Деси Маркова с още новини от Народното събрание. Добър ден, Деси.
Здравей, Илина. Да, така е. Днес след гласуване на дневния ред, в който влезе и точка поискана от опозицията, от партия Възраждане, за това да бъде прекратено споразумението между Република България и Съединените щати по отношение на отбраната, но този дебат предстои след почивката. А днес след приемане на дневния ред, първо излязоха с политическа декларация от Демократична България, в която остро осъдиха зверствата в Буча. Настояват за това България да участва в разследването за зверствата там, както и да потвърди по-сурови санкции за Русия. Чуйте още какво казаха в декларацията си. Настояваме за обявяване за персона нон грата на руския посланник у нас Митрофанова, чието поведение напоследък систематично е в разрез с Виенската конвенция за дипломатическите отношения и уронва достойнството на България. България да започне да предоставя на Украина оръжия и муниции, които да й позволят да се защити срещу руската агресия и съпроводените с нея военни престъпления. Свободата, достоинството и животът трябва да се бранят и отстояват. Междувременно в кулоарите на парламента на брифинг ГЕРБ разкритикуваха остро думите на премиера, който каза, че договорът за първите 8 F-16 е подписан набързо и на крак. Чуйте ги какво коментираха, както и някои от парламентарно представените партии. Това са поредните глупости, които са изказани от министър-председателя в опита си да бъде оригинален, но за съжаление не винаги му се получава. Решението на Народното събрание за сключване на подобен договор е от 2018 година, юни месец. До сключването и ратифицирането му от парламента през август 2019 година минаха по година и два месеца на преговори и разговори с американското правителство. Ако година и два месеца са сделка и са преговори на крак и работа на крак, да видим дали той като министър-председател ще се задържи толкова време в управление. Това предложение идва на фона на плановете на Министерството на отбраната за модернизация на армията. И то наистина трябва да бъде огледано, обсъдено, но на мен ми прави впечатление нещо друго, че цената, която предлагат Съединените щати, е по-ниска от цената, на която ние закупуваме първите 8 самолета, което за мен е знак, че Съединените щати имат доверие на България като партньор. Това е абсурдна ситуация, което се случва сега. Служебният кабинет на Стефан Янев месец август е пратил писмо до Съединените щати да се коментират вторите самолети. При положение, че не са дошли първите 8 изтребителя F-16 и то се забавят до тук с около 2 години и то на една цена, която няма как да бъде коментирана за N-ти път. Безумно висока цена. Най-слабата икономика, за жалост на Европа, българската, на най-голямата световна икономика Съединените щати, даваме напред 2,2 милиарда за нещо, което дори не се знаеше къде ще бъде произведено. И сега идват вторите 8 самолета на още по-висока цена. Ние смятаме, че тези преговори трябва да продължат. Че тези преговори трябва да продължат, трябва да се търсят оптимални условия, но не можем да си позволим да не инвестираме в модернизация на въоръжените си. Тази сутрин председателят на парламента обяви, че са взели решение на председателски съвет да се върнат към стара практика за кворума на парламента и приемането на закони. Вече няма да се изискват 121 гласа, за да бъде приет един законопроект, а спрямо последната, а трябва да се гласували малко повече от половината депутати спрямо последната регистрация или проверка на кворума. Деси Маркова с новините от Народното събрание. Благодарим. Партия Възраждане протестира за пореден път пред парламента, този път срещу споразумението за сътрудничество с Съединените американски щати. От Възраждане поискаха и оставката на правителството. Тихомир Игнатов следи демонстрацията. Добър ден! Добър ден! Протестът на Възраждане започна точно от 12 часа пред сградата на Народното събрание. Мерките за сигурност тук са засилени. Сградата е обградена с ограждения на полицията.
От Възраждане са категорично против България да участва във военния конфликт между Русия и Украина. Сред исканията са страната ни да не дава оръжие на Украина, тема, която през последните седмици се дискутира усилено у нас. Също така демонстрантите настояват в България да не се разполагат натовски войници и техника. Поисканата оставка на кабинета е свързана с остри критики относно управлението. От Възраждане обвиняват кабинета в чужди зависимости и също така и в липса на конкретни решения относно повишението на цените у нас. Тихомир Игнатов, благодарим. Към войната в Украина сега и случващото се в момента. Съединените щати и Европейският съюз налагат нови санкции срещу Русия на фона на обвинения към Москва за извършени военни престъпления в украинския град Буча. Америка увеличава и военната помощ за Украина с противотанкови ракети на стойност 100 милиона долара и обмисля мерки срещу двете дъщери на руския президент Путин и срещу най-голямата руска банка. А в реч пред ООН, украинският президент Зеленски обвини Русия в най-тежките военни престъпления след Втората световна война. Москва отхвърля обвиненията. Intel стана и поредната западна корпорация, която прекрати бизнеса си в Русия. Мъж загина, след като се вряза с кола в портала на руското посолство в Букурещ, съобщи румънската полиция. Според румънски телевизии, ударът е следствие на съзнателен акт. Твърди се, че мотивите са от криминално-битов характер, но в понеделник мъжът е пуснал пост в подкрепа на Украина. През последните седмици руските мисии в Европа са обект на протести заради инвазията на Москва. Румъния изгони 10 руски дипломати за действия, които противоречат на международното право. Почти 625 000 украинци са избягали в Румъния от началото на войната на 24 февруари. 80 000 все още се намират в нашата съседка, отбелязва Reuters. Пореден сблъсък Русия-Украина на дипломатическия фронт в реч пред Съвета за сигурност на ООН, украинският президент Володимир Зеленски обвини Русия в най-тежките военни престъпления след Втората световна война. Той посочи, че търсенето на отговорност от Москва за масови убийства на цивилни в окупирани украински градове трябва да е неизбежно. Пред Съвета за сигурност украинският лидер показа кратко видео на изгорени, окървавени и разчленени тела, включително на деца в Ирпин, Димерка, Мариупол и Буча, където според Украина руските сили са убили стотици цивилни. Володимир Зеленски призова Русия да бъде изключена от Съвета за сигурност, за да не може да блокира решение относно войната, която сама е започнала. Той поиска и търсене на отговорност от Москва за военни престъпления. Всеки издавал и изпълнявал престъпни заповеди, като е избивал нашия народ, трябва да бъде изправен пред трибунал, подобен на Нюрнбергския. Искам да напомня на руските дипломати, че хора като фон Рибентроп не са избегнали наказание за престъпления през Втората световна война. Руският посланник в ООН отхвърли обвиненията като лъжи и заяви, че докато град Буча е бил под руски контрол, нито един цивилен не е бил подложен на каквото и да било насилие. Не стреляме по граждански цели, за да спасим възможно повече цивилни. Точно за това не напредваме толкова бързо, колкото очакват мнозина. Не действаме като американците и техните съюзници в Ирак и Сирия, където те изтриват цели градове от лицето на земята. Те нямат милост, но ние изпитваме голямо състрадание, защото тези хора са ни близки. Съединените щати посочиха, че отговорните световни сили и глобални лидери трябва да покажат характер и да се изправят срещу опасната и непровокирана руска агресия срещу Украина и света. Вашингтон иска изключване на Русия от Съвета по човешките права на ООН. Китай и Индия осъдиха смъртта на цивилни, но настояха за проверка на фактите и независимо разследване в Буча. А до няколко седмици Русия вероятно ще започне и нова офанзива в Донбас. Това прогнозира генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг преди днешната среща на външните министри от Алианса в Брюксел. Столтенберг добави, че съюзниците имат време да подготвят украинската армия. Русия планира силно концентрирана офанзива в изтока на Украина, заяви Йенс Столтенберг. Той посочи, че сега се наблюдава значително движение на руски войски, които се отдалечават от Киев, за да се прегрупират и превъоръжат. Целта е превземане на целия Донбас и създаване на сухопътна връзка с окупирания Крим. Това е критична фаза на войната, посочи генералният секретар на НАТО. Съюзниците са решени да окажат допълнителна подкрепа на Украина, включително с противотанкови оръжия, системи за противовъздушна отбрана и друго оборудване.
На част от срещата на НАТО ще присъства и украинския външен министър Дмитро Колеба. Съединените щати обявиха, че доставят на Украина защитно оборудване срещу химически или биологични атаки. Цивилните в обкръжение Мариупол все още могат да напуснат града само пеша или с лични автомобили, след като усилията за организиране на масова евакуация отново се провалиха, съобщиха украинските власти. Двете страни се обвиняват взаимно. Руската държавна телевизия съобщава за ожесточени сражения за контрола на металургичния завод Азовстал в Мариупол. По-рано руската армия обяви, че ще освободи града от националистите, след като Киев е пренебрегнал предложение да изтегли частите си от града. Междувременно в Южна Осетия е получено искане за регистриране на инициативна група за референдум по присъединяване към Русия, съобщава РИА Новости. Гърция обяви 12 руски дипломати за персона нон грата. Евросъюзът ще санкционира и вноса на руски петрол, съобщи председателят на Еврокомисията пред Европарламента. Урсула фон дер Лайен представи рестрикциите, обявени във вторник, включително забраната за купуване на руски въглища. Вашингтон планира да забрани нови инвестиции в Русия и мерки срещу двете дъщери на Владимир Путин. Външните министри на Алианса ще заседават днес в Брюксел. По-рано Великобритания призова партньорите си от G7 и НАТО да забранят влизането на руски кораби в техни пристанища и да приемат график за поетапно спиране на вноса на руски нефт и газ. Във Варшава британският външен министър Ли Стръс се обяви за нови наказателни мерки срещу руски банки и ключови сектори на руската икономика, като златото. След руската инвазия в Украина, Лондон и неговите съюзници въведоха санкции срещу руски банки и олигарси и предприеха стъпки към изолиране на Москва от международната финансова система. Санкциите, въведени до момента, са блокирали руски финанси в обем от 350 милиарда долара и са направили недостъпни за Москва 60% от нейните резерви в чуждестранна валута, посочи Ли Стръс. Нашите координирани санкции връщат руската икономика в съветската ера. Но ние можем и трябва да направим повече, както вече казах на нашия общ приятел, украинския министър на външните работи Колеба. Руски кораби вече не могат да влизат в британски пристанища. По-рано Еврокомисията също предложи нови санкции, включително прекратяване на вноса на руски въглища и забрана за влизане на руски кораби и тежкотоварни камиони на територията на Евросъюза. Заради войната и западните санкции, руската икономика ще се свие с до 15%, прогнозират експерти, цитирани от Reuters. У нас МВР дава на прокурор Александровска болница. Проверката е започнала след сигнал за нередности относно ремонт на покрива на клиниката по алергология. Първоначалният ремонт е извършен през 2018 година. От МВР уточняват, че поради некачественото изпълнение и реалната опасност сградата да навреди на живота на лекари и пациенти, 7 месеца по-късно се е наложило затваряне на клиниката. От проверката става ясно, че обществената поръчка за ремонт е възложена през 2017 година от тогавашното ръководство на болницата. Заявен е ремонт на 350 квадратни метра от покрива, но е платено за близо два пъти повече площ. Проверяващите са установили и нередности около плащанията за над 320 000 лева, като неспазени изисквания на условията и платени двойно повече количества квадратни метри без нужните документи. Ръст на разследванията и на внесените в съд досъдебни производства отчита прокуратурата за последните две години. 98% от предадените на съд извършители на престъпления са с влезли в сила осъдителни присъди. Едва 2% са оправданите. От прокуратурата отчитат като висока ефективността на своята работа. Главният прокурор коментира, че представят отчета в цифри, за да защитят истината. Когато мислехме тази презентация в началото на годината с колегите си, с моите заместници, мислех, че тя общо взето няма никакъв смисъл. Няма никакъв смисъл, защото истината в последно време девалвира и за истина се представят истински лъжи и в още по-голяма степен лъжи, казаното преди много години от Марк Твен, че докато истината си върже връзките на обувките, лъжата обикаля света. Ние се променяхме, да, истина е, че се променихме много, но истина е, че се променихме недостатъчно и не толкова, колкото можехме да се променим. В положителен аспект, естествено, имам предвид. И се променихме недостатъчно пак заради самите нас, защото трябваше да отчетем формално нещо, като не желаяхме реално да го свършим. Факт е, че е необходимо
по-засилено сътрудничество с европейските институции, няма да кажа по-засилено наблюдение върху България. Пак казвам, не се гордея с това нещо. И това е защото тази опасност за върховенство на закона и човешките права е тенденция доста сериозна. Щафетна обиколка на света ще обиколи Земята за един ден. 24-часовото състезание по бягане ще се проведе във всяка страна по едно и също време, между 9 и 10 часа. Организаторите у нас са Посолството на Франция и Френски институт по повод Международния ден на спорта за развитие и мир. Състезанието в София започна в 9 часа с предаването на щафетата от Френския департамент Реюнион и приключи час по-късно с предаването на щафетата от България на посолствата на Франция, в Босна и Херцеговина, Ботсвана и Сърбия. Разстоянието за изминаване беше 2024 метра по аналогия с Париж 2024. Двама от участниците, избрани на случайен принцип, получиха състезателни номера за маратона за всички през 24-та година във френската столица. Сега към времето у нас. След затоплянето, какво предстои? Ева Кикерезова е в студиото с повече подробности. Еве, здравей! Илина, здравей! Студено беше тази сутрин на места с отрицателни минимални температури. В Драгоман минус 3 градуса, в Казанлък минус 2. Значително по-топло беше на морския бряг, в Шабла бях отчетени 7 градуса. Слънчево и топло ще бъде времето днес, но утре предстои временно захлаждане и почти повсеместни валежи. През следващите 2 дни отново ще бъде слънчево, а температурите съществено ще се повишат, както и концентрацията на сахарски прах. А още за времето ще научите в прогнозата за времето веднага след новините. Благодарим ти, Еве. Очакваме те. Ние така се и разделяме. Следете сайта ни bntnews.bg. Хубав и успешен ден!